последните дни, знаете, във Фейсбук се завъртя и придоби популярност случай за обяд за 650 лева на морето. Последваха хиляди коментари за цените по българското Черноморие и нивото на предлаганите услуги. За качествената храна и цената ѝ ще поговорим с шеф Пламен Европейски. Здравейте, добре дошли. Говореше се за пържоли по 35 лева за 100 грама. В крайна сметка се оказа, че става дума за стек от изключително скъпо месо. За какво месо става въпрос? Значи, това е зряло месо от говеждо, което трябва да уточним, защото в България малко не се различават телешко от говеждо. Телешкото месо е до 12 месеца. От 12 месеца нагоре вече става говеждо. Зрялото месо, по принцип, което е говеждото, има два начина, по които то зрее. Едното е мокро зрене, другото е сухо зрене. Това, което те са консумирали, е сухо зрене. Това е месото се слага в едни специални такива като хладилници, наобщо казано, при определена температура и определена влажност и месото буквално съхне отвътре, за да може да придобие по-добри вкусови качества, наобщо казано. Каква е обичайната му цена? Каква е цената му преди да влезе в кухнята? Ами, това, което те са го консумирали, горе-долу като гледам цената, която е му обявена, значи това е било месо от порядъка на около 200 лева килограма. Доставна цена. И оттам нататък вече се слагат наценките на ресторанта, в зависимост от типа, класа ресторант, обслужване и така нататък. И оттам нататък вече се калкулира цената, която е, те са получили. В какъв тип заведения се предлагат тези скъпи продукти? Скъпите продукти се предлагат и съответно в скъп тип заведение, защото няма как в едно квартално заведение да се предложи месо от този тип. Най-малкото, което никой няма кой да го купи. Защо е важно да бъде обозначена цената на грамаж при този тип скъпи продукти? Ами, цената на грамаж е добре да се каже, че е така, защото обикновено едно месо, което е порядъка, наречем едно парче от хубаво говеждо, което в случая е било рибай, горе-долу парчета са около 6-7 кг. Значи, то е горе-долу с дебелина, да речем, в диаметър около 20-25 см. Това нещо, за да се застане хубав стек, трябва горе-долу да бъде около 300-400 грама. Ако се отреже примерно 100 или 200 грама, то съответно няма да стане нищо. То ще стане на подметка. Може да си поръчаш, искам стек, но да е 200 грама, да не е повече. Ми, то може по принцип, но няма да се получи както трябва. Да не говоря, нали, за степените на изпичане. Примерно може да стане само реар. В смисъл сурол, най-общо казано. Ако трябва вече, нали, да се правят вече другите степени, които са и междинните им такива, там medium rare и така нататък, просто трябва да бъде по-дебел месото. Виждате ли в случая нелоялни търговски практики? Достатъчно ясно ли е било обозначено каква е цената на месото? Абсолютно. Абсолютно. Това е от години. Единствено, ако сервитьора не е казал, съответно, вашия стек ще тежи, да речем, 300 или 400 грама или там колкото е излязал, когато са го примерили в кухнята, тогава, съответно, клиента може да се т.е. да има притеснение, че най-общо казвам, са го излъгали в грамажа, примерно казвам, но това мисля, че вече никой не го прави. Какъв е проблемът тогава? Незнание? Недоглеждане? Най-вече незнание на клиентите, които не знаят какво точно си поръчват. Защото той самия начин, по който той казва, ядох една пържола, това не е пържола, това е стек. То е обидно за самото месо да го наречеш пържола. И да влезем в по-големия разговор на фона на относително краткия туристически сезон, липсата на персонал. Предлагаме ли качествен продукт на туристите, според вас? И да, и не. И не навсякъде. Нали, все още са останали такива, наобщо казано, оазиси на хубавата кухня по нашето Черноморие, но са много малко местата. Но има такива. Има такива, но да, са малко. Много са малко. Първото, което няма персонал. Изобщо няма. Не можем да предложим тази услуга в това и качество за цената, която искаме да продадем. Просто няма кой да го предложи.
Има малки, но са много малко места. Но има, все още има. Имат ли българите вече култура на хранене? Вече пътуваме много. Така е. Имат. Някои от тях и то тези, които са по-състоятелите, наобщо казано, като отидат, да речем, дори в Штатите или Франция или въобще някъде в Европа, като отидат в един стейкхаус, там могат да преценят каква е разликата като цена, качество и така нататък. И тук, като се върнат, съответно го търсят също нещо. А какви са тенденциите? Вие се занимавате и с веган продукти. Да. Тенденциите са устойчиво хранене вече. Специално при веган продуктите, които правя, там е, всичко е точно и ясно. Толкова, в толкова грама имаш толкова мазнини, въглехидрати и така нататък, но по-лесно е да си направиш една диета с тях. Съответно, в тези продукти могат да се вложат витамини, минерали и така нататък, за да може, най-общо казвам, това да ти да се чувстваш по-добре. Те по-скъпи ли са от месото? И да, и не. Зависи какъв тип продукт е. И какви са нещата, които се използват за да се направи продукт. Добре, благодаря ви за този разговор. Беше удоволствие. Шеф Пламен Европейски беше наш гост.